Добре дошли в поредния епизод на подкаста на Различния брокер. Днеска съм поканил един гост, който най-вероятно повечето от хората, които ще гледат видеото, го познават. И затова няма да се впускам в някаква овертюра да го представям. Само ще спомена, че преди да започнем да снимаме серията, имахме проблеми с организацията на паркирането и аз бях обещал на моя гост да заснемем видеото в обстановка, в която ще пием по едно узо с лед. Обаче няма и узо. Тоест, очаквайте едно много интересно видео, което е съпъствано от изцяло положителни емоции. Така че, мога вече да обърна фокуса към моя гост и той сам да каже няколко думи за него си. Чакаме ли да обърна камерата, коли? Днес ще правим малко по-фристайл. Изцяло фристайл. Фристайл подкаст. Ще контактуваме с човека, защото той е много интересен отзад. Ще контактуваме с тебе. Аз между другото, във всяка серия се контактувам с него, защото той не може да го приемаме като мебел тук. Абсолютно. Той е супер як. Да, да. И ни обещава, че ще ни учи на някакви игри впоследствие. Бил геймър, така да, разбрах. Да. Аз съм Димитър Калайджиев и съм супер готин. Днеска не знам за какво ще си говорим. Надявам се да ми зададеш въпроси, които не са ми ги задавали често, защото ми е писано да говоря на мен също. Знам, че си подготвил някакви работи и сега ти разрушавам плана, но надявам се и да измислиш нещо така. От тебе, да, от извора, да не е подготвено. Тия подготвените ги мини набързо и да задълбаем в нещо фристайл. Ще почна първо с нещо, което ме интересува мене, да, като нейчо човека. Да. А пък после ще мина през неща, които смятам, че ще са интересни на хората, които ще го гледат, защото аз цялото съдържание, което правя, се опитвам да е полезно и на колегите, и на клиентите. Защото има много колеги в нашия бизнес, които нямат опит и е добре да черпят от хора, които имат опит. Еми, така е, ама аз написах книга по това повод и много малко колеги я прочетоха, така че не мисля, че... Но пък твой подкаст е безплатен, така че може четенето, пък да... Четенето изисква усилия. Там да, трябва да имаш фокус. Примерно ти си написал, да речем, 300 страници, да, които 300 страници трябва да седнеш, примерно ти за един час ще прелистиш 20. Да. Тоест трябва фокусирано да отделиш над 20 пъти концентрирани усилия, да, за да може тая книга пък и трябва да умееш да навързваш предходните пъти, т.е. да помниш от вчерашния един час какво си получил. Yeah. Докато в подкаста, примерно, той е за мързливите. Може да се го пуснат докато спортуват, докато шофират, като някакъв шум, докато чистят. Фонов шум. Да, да, да. И, разбирам. И ако нещо прав им влезе в главата... Значи ще направя книгата ми да е така, как се върши? Аудио. Аудио книга. В Storytel ли беше? Ами, там като имаш на... В Storytel, да, точно може да се монетизираш. И ще стане добре. Обаче, защото тя е без това свърши, вече почти нямам бройки, така че ще направя аудио. Замисли се, между другото, аз Storytel го ползвам като приложение от 3 години и примерно в дните, в които спортувам, като не слушам музика, слушам Storytel. Мра. И това е първият ми въпрос към тебе. Не е човека. Да. Спортуваш ли? Спортувам, да. Когато не ходя на фитнес, гледам да правя поне лицеви опори. Когато не правя лицеви опори, гледам поне да правя йога. Като не правя йога, гледам поне да се разхода 6 км с кучето. Тоест, задължително трябва да присъства елемент движение и тренировка някаква. Аз не съм от тия сега, които ще се впрегнат и ще се филмират, че ще стават мега здрави и ще имат трицепс като на сами хостни от фермата. Да. Нали, все ми е тая. Не ми е важно това. Аз го правя за тонус и за това да си върна енергията. Защото знаеш, че нашата професия и не само, живота като цяло, всички хора, които водим, е много напрегнат, много енергоемък и затова единствена шанс да си върнеш енергията обратно в тялото е с тренировка. Да. Другия въпрос е храната. Имаш ли някакъв режим? В смисъл, спазваш някакъв твой режим? Не точно примерно спазвам, да кажем, да, като принцеса да ходиш с 6 кутии на всякъде. Да, да, да. Това с кутиите също не го правя. За късмет имам достатъчно средства, за да ми готвят постоянно в различни ресторанти. Това, което спазваме, е да ям в един и същ час, всеки ден почти. Разбира се, понякога уикендите, като се успа и спа до 10:30-11, не ям в стандартните часове. Но всеки ден гледам да ям максимум в първите 30 минути от ставането ми, защото това е изключително важно за мен и
това, което съм чел и така и ми влияе. Тоест, в момента, в който отделя организма нуждите киселина, смеля храната, аз веднага гледам да сложа нещо. Защото ако пропусна закуската, след това целият ден ми се разбазиква, не мога да обядвам, не мога да вечерям и става пълно мазо, разруха. И следователно не мога и да тренирам, защото не съм приел енергия, която да мога да изразходя. Да, да. Така че задължително ям в определени часове, задължително ям 30 минути след ставането, в първите 30-40 минути. Задължително ям минимум 3 пъти на ден. Някой пъти след обяд ям става 4 и гледам да ям неща, които не дразнат моят гастрит. Тъй като съм с гастрит. Да, да. Така да го кажем. Това е. Ами, питахте тия неща, понеже повече хора, които гледат този подкаст, не, те ще се интересуват от имоти, примерно някой ще иска да чуе нещо пикантно лично, друг ще иска, примерно, да почерпи някаква информация, да речем, добра идея за инвестиране. А за мен, нали, първото най-добро нещо, в което може да инвестираш, е самия ти. Да. Затова те питам, нали, дали спортуваш, как се храниш, защото, нали, за мен най-важното нещо е ти да създаваш предпоставки да си здрав. А пък вече дали ще си здрав, това си е божа работа. Ама, нали, то, ти като си подбрал нормално храната си, като си спортуваш примерно редовно 3-4 пъти в седмицата, ти създаваш предпоставки да нямаш никакви проблеми. И тъй като аз смятам, че аз съм най-ценната си инвестиция. То аз не го разглеждам като това да нямам проблеми. По принцип, са, дали ще се разболеш, аз разболеш, изобщо не го мисля. Аз го мисля от това, че днес искам да съм, да се чувствам добре. Днес. Да, да. Мисъл се ми е дали утре. Може. Да, мисъл се ми е дали утре ще разболя нещо. Аз днес, ако не спазя тия ежедневни рутини, не се чувствам добре. Емоционално даже. Мисъл, аз емоционално, на мен това ми е най-важно. Аз ако не се чувствам емоционално добре, значи бъркам нещо и във физически план. И това ми е най-важно. Аз се чувствам добре днес. Се ми е тая дали ще разболя утре или друг ден. То, ако се чувстваш добре днес, по-евентуално е да не се разболееш, но това няма никакво значение за мен. Да. Важно е да се чувствам добре. А не ги правя тия работи, се чувствам зле. И просто то отвътре, това трябва да си пълен мазохист, да не ги правиш тия работи да, и да се чувстваш зле, да си седиш така. Аз не го разбирам. Един въпрос. Колко човека е екипа ти в София и в Пловдив? Над 50. 55-67. И ти кръстосваш между двата града постоянно, да можеш да имаш време за лични срещи с тия хора, за общи срещи, оперативки, такива неща. Ами да. Аз съм 2 дена в София, един ден в Пловдив. Другите дни си мои. Да. Мои, смисъл, правя някакви неща. Са пиша прямо втора книга, която ще издам в края на годината. Участваш подготвям... в подкасти на колеги. Участвам в подкасти. Утре съм прямо в BTV. Правя някакви други странични неща, активно, които са с цел имидж, да, за да мога да помогна на фирмата и на хората под мен да имат повече бизнес. Да, да, да. Обжето това правя аз. Но относно кръстосването, да. Предимно всяка сряда съм си в Пловдив. От сутрин до вечер, за да мога да си изкарам с екипа там и да видя, ако има нещо нужда да помогна. В повечето случаи няма какво толкова помогна, да ти кажа честно, тъй като съм намерил адски, но адски качествени хора. Менеджерите ми в Пловдив и в София са топ машини. Отделно имам две момичета, които са... бих се самоубил, ако ги нямам. Едната ми... през нея минава всички сделки, Алекс се казва, тя работи примерно от 5-6 години вече. И е най-добрия офис, координатор, асистент, менеджер, каквото се сетиш, всичко свързано в едно. Другата ми е човека маркетинг, която прави всичко, що се сетиш, свързано с рекламни материали, маркетинг, Facebook, Instagram и какво ли не още не. И още 20 други неща, които ти възложиш, тя просто още не си ги казва и тя ги върши. И обжето това ядро от 5 менеджера и 2 жени, които са 7 човека, те отмятат 89% от нещата, които аз трябва да свърша. Да. И ги правят дори без да трябва да ги следа. Да, да, да. Много рядко се налага да повишавам тон и да ги викам на срещи и им казвам, какво става, бе? Що сад? Пак трябва да говорим това, бе. Нали? Това почти не се случва. Което ми дава възможност да имам време за инвестиции, за гледане на имоти, за препродажба, за ремонти, за мотивация, за имидж, за реклама, за неща, които обичам да правя. Питахте за това нещо, да мога пак да го вържа с първата тема, защото, нали, повечето хора имат оправданието, аз нямам време. И обратно се връщаме на момента с 50 човека екип, защото, нали, отстрани може да изглежда лесно, сега да го кажем, примерно, някой ще каже, той има сумати менеджер и той само стои и върти синджира, имам да взимам, нямам да давам. На чуждия гръб стотояги са малко. Обаче в едно такова ежедневие, само, нали, един търговец, който
той си знае какво му е ежедневието. Едни колеги от една агенция, менеджера там казваше да имаш брокери, това е като да пасеш котки. Представиш, че си на една поляна, пускаш котките и после си викаш, се опитваш да ги събереш. Това е ненормална история. Верно, е нормална. И в това ежедневие ти намираш времето за спорта, времето за организацията на храната. За книги ти няма да те питам. Човек, който пише книги, е редно да чете книги. Даже е задължително. Абе, аз си мисля, че някои от хората, които в днешно време пишат книги, не съм сигурен доколко четат или просто чуват от някъде, преразказват някакви неща, ама... Това е друга тема. Да, няма да... Няма да обръщаме внимание на тия ора. Да. Сега... По-благоевратски. По-благоевратски. Ще вляза в моя сценарий да се почерпя по някой въпрос, защото, нали, там има доста интересни въпроси. Единият е, как в професионален план, как можеш да се определиш по-скоро в кой сегмент отиваш. По-скоро търговец, по-скоро ментор за търговци или по-скоро за някаква сложна колаборация. Защото, нали, когато ти имаш екип, не можеш да си само в една светлина. Да, това ще тръгна малко по-далеч тук. Най-трудното нещо в недвижимите имоти е да решиш да създаваш екип, докато имаш собствена агенция и си търговец. Това е най-трудният преход, който може да направиш. И е добре да се запита човек дали изобщо трябва да го прави този преход, защото има много хора, които търговци, които правят доста добри пари. Знаеш, че в нашия бизнес има много пари. Има брокери, които са си one-man show брокери и си имат там една асистентка или офис координатор, които си работят и правят много добри пари. Да. И са средно месечно над 5-6 хиляди, което за България е много добри пари. И този човек тръгва да развива екип, да почва да запада неговата работа или пък екипа да не мога го сформира и губи енергия и време в една година и половина, две ми се оплаква, Митко, тук само някакви сериозници взимам, нищо не става, не мога да събера екип, имам само двама брокера, нищо не става, аз тук моите сделки запад. И накрая между двете нищо не се случва, защото той не може да пусне неговите сделки, да. Защото те ще изпусне това, което го държи жив. Да. Не може да обърне качествено внимание на хората и става некъв миш-маш зловещ. Аз никога не съм имал проблем с пускането на търговията. Първо, защото че рязко губя интерес за много неща. Когато ги усвоя и когато мога да ги прилагам вече и се чувствам достатъчно, да кажем, професионалист и знаещ и имам достатъчно експертиза, почвам да губя интерес и с нормалните физически частни лица отдавна съм изгубил интерес. Мисля, аз не мога да, не искам да водя разговори с тях, не искам да се срещам с тях. Не искаш да ги убеждаваш, защото ти си най-добро решение. Не мога нищо да правя с тях. Смисъл, да кажем, че съм и под нивото. Да, и това е факт. Да, мисъл, да. Има един такъв момент, в който просто да седна са на купувача, да го навивам, да му обяснявам, защото е по-добре да работи само с един брокер. Не мога занимавам. Има други брокери, които ще го обяснат. Единствените, с които в момента ми е по-интересно да се срещам, но и с тях вече съм изгубил интерес, са инвеститори, които подписвам ексклузивни сгради. Да. Но и там ми е лесно, и там вече знам какво правя, и горе-долу е са едни и същи разговорите, и там изгубих интерес. И там са собствени видео. Но няма как да не го правя, защото просто брокерите ми звънят и казват, намерих инвеститор, ела тук за рамо и аз хода какво да правя. Да. Но по принцип аз последните 3-4 години рядко хода по срещи. Единственото, с което хода по срещи е някой много близък, на първата среща отивам и го предавам на брокер. Даже не слушам много какво става в среща, само там съм, за да се усмихвам и за доверие. И срещи с инвеститори, в които вече трябва аз да подпиша ексклузива. Но търговията не ме кефи, защото... Не, че не ме кефи, аз съм си търговец, аз търгувам с моите брокери. Ти обичаш разнообразието в търговията. Да, аз обичам брокерите ми да са моите клиенти, да търгувам с тях, защото, както ти каза, са котки, които се пасат или там... Това, да пасеш котки, това е най-трудният, може би от най-трудните сектори да задържиш и да направиш екип. Първо, защото ние нямаме заплати. Нали, в София, където ти трябва минимум 2000 да живееш, да преживяваш, не да живееш добре. Да преживяваш, да оцеляваш 2000 ти трябва. Ние на брокерите не им предлагаме никакви пари. Но... И те започват с 0 лева и трябва да имат някакви спестяния, за да могат да издържат един период от време, в който да бъдат обучени и да почват да правят пари. Нали, ти за да държиш такъв човек и да повярва той в теб, в компанията, в структурата, в менеджера, в който и да е там, в ментора, в мое лице, да. Ти трябва да имаш харизма, ти трябва да имаш много други неща. И
там предизвикателството е по-голямо, отколкото да влезна на физическо лице да му обяснявам защо трябва да купи или не трябва да купи. Семи е тази за този човек. Мисля, клиенти има достатъчно. Да, да, да. Но качествени брокери няма. И за мен последните години беше по-голямо предизвикателство да създам екип, да намеря качествени хора, да направя така, че много хора да искат да работят за мен и да ми пишат директно, така, не искам никой от друга агенция, искам да почна при теб обучение. Нали, това беше моята цел, да. Я постигнах и нещата се развиват добре, така че ми харесва да съм по-скоро ментор, отколкото търговец. Супер. Между другото, това, което казваш, няколко неща и аз съм ги познал в моя опит като брокер. Защото аз като почвах като брокер, започнах в отдел найем на агенция за недвижими имоти, като идеята беше там, защото в найема, той процесът между найема и продажбата е приблизително един и същ. Не мисля, но в смисъл, що вам казваш? Според мен, чисто имаш примерно имот, трябва реклама, имаш примерно клиента да може да го убедиш, той да почне да работи само с тебе. От тази гледна точка, да. Структурата. И в найема, но... може да му, технологията на сделката е съвсем различна. О, да, там да, просто да. Правиш договор за найем и приключваш всичко. Просто за да си добър в продажбите, в което и да си добър, трябва да имаш клиенти. Да. И най-бързият начин в нашия бизнес да се научиш да имаш клиенти е в найема, защото там имаш по-голям оборот от клиенти и можеш да се тренираш уменията повече. Меките умения. Да, да. След това изчистваш. Да. И 2 години поработих в найем само. Без никакви продажби. И като всеки брокер, не искам по-добри резултати финансови. И казвам на менеджера, бе, така и така, нали? Искам да работя продажби. И той казва, в продажби можеш да станеш добър, само когато, нали, спреш да работиш найеми. Това, което каза ти за прехода на повечето хора, че не могат да оставят собствения си бизнес, за да обърнат необходимото внимание на хората, с които работят. А ти да се занимаваш с един брокер, в началото, в което той прохожда без никакъв опит, това е точно като да отглеждаш малко дете. Да му помагаш, да го държиш за ръчичката, да гледаш, примерно, да не си извари окото с отверка или някакви такива базови неща. Да може да го съхраниш, нали? И оттам вече пък другото нещо, което каза, за което аз също го виждам в моето ежедневие, което е едно от нещата, които пък много влияят на моята мотивация. Хората, които почват като брокери да работят, поне моя опит е такъв, или нямат цели, които да им помагат да вървят в работа напред, или нямат търпението, което им е необходимо, за да се случат нещата. Защото те, примерно, виждат тебе. Ти, да речем, си успешен, имаш хубав автомобил, водиш хубав начин на живот, те искат твоя живот, да, обаче го искат днеска. Не е така. Зависи как се представи това нещо от ментора и от организацията. Да, те идват в моя екип, защото искат да са Митко Каведжев. Това е факт и няма нищо лошо в това. И е страхотно това, че искат да са Митко Каведжев. Въпросът е, ти ежедневно, като говориш с тях, викаш ги на лични срещи. Още на интервюто аз имам една система, която е, може би никой друг не я ползва, за сортиране на хора. Имам 5 кръга на Ада, в които ако преминат всички тия 5 кръга, може да започнат обучение при мен. Не да започнат работа. Обучение. След обучението има още ни проверки да видим дали ще започне работа при мен. Тоест, ако при другите агенции, който дигне ръка и каже, искам съм брокер, те го взимат, защото просто са много гладни за брокери. Риза за вратовръзката и ти. Каква е риза за вратовръзка? Направо с джапанките идва, защото не имам брокери. Трябва ми неки. При мен не е така. Аз всеки човек го проверявам първо на личностно ниво, дали ще ми хареса като човек. Второ, на търговски ме е, дали изобщо има хляб в него като търговец. И трето, да видим по време на обучението и периода, дали е консистентен и дали може да удържи на времето, което ние му обясняваме, че в нашия бизнес, още в началото му казваме, че първите 4, 5, 6 месеца той не може да очаква нищо друго, освен 0 лева. А ако случайно направи сделка... Да, и нета. Ако той е готов да се подложи на този стрес, сега имам брокери от тия 56 човека, които са останали в моя екип, имам едни 10 човека, които са започнали да правят сделки от първия месец. Но това е много рядък случай. Повечето хора почват да правят сделки след 4-5 месец. И аз си го казвам на всички, ако ти можеш 5 месеца да получаваш нета, и това е най-якото на нашия бизнес, че бизнесът е зловещо огледало много искрено на теб като личност. Нещата, които виждаш ежедневно в клиентите.
нетата, които получаваш, типовете клиенти, които привличаш. Това си ти. Това са твоите несгоди, това са твоите бариери подсъзнателни, това са всички неща, които трябва да отработиш. И ако ти го разглеждаш и ментора ти, ти говори по този начин и ти показва, че ти си на прав път и това, че в момента получаваш нета и получаваш шамари и бизнесът те тества, също си на прав път. Като сега влезе в политиката, в последните 8 месеца, едните получаваха постоянно шамари от старата машина. Да, да. След да. Като получаваш шамари, някой те постоянно иска да те изгони и нещо да се случи, значи си на прав път. Да. Иначе пробваш, значи нещо се случва. Иначе отиди си там на 1200 лева, продавай дрехи и нищо няма да... Няма нито едно не да получиш. Ай, да получиш сета, защото ти 1200 лева ще ги имаш. Нито няма да се увеличи заплата. Нищо няма да се случи. Ти просто ще седиш там и ще чакаш 5 часа, ще платиш разходите, ще останат 300 лева. С тия 300 лева трябва да изкараш 25 дни, в които да си ги разсрочиш, така че да харчиш по 12 лева на ден. Ако искаш да живееш така и да не получаваш нета и да не ти е трудно, окей. За мен е това, което най-много печели брокера, работейки с добър ментор, са личностните качества, които могат да му помогнат в целия му живот. Защото аз работя от 18 годишен. И ти на колко си? На 35. Не съм първа малъс. Имам доста опит в най-различни професии. Сега си в силата си. Да. Само изкъртиш кочина. като минавах от професия в професия, не бях сигурен, че мога да се справя следващата професия. И като почнах да работя като брокер, имах късмета. Станал си брокер, защото за нищо друго не си става, да, брат. И за бакшиш не става. И за бакшиш не ставаш. Ние сме станали брокери, защото просто нищо друго не сме могли да станем, разбираш. Нали знаеш какво правят брокерите, като се пенсионират? Какво? Е, пак нищо. По принцип, ако хората осъзнават, че е точно обратното, че ако ставаш за брокер, мога да станеш всичко. Да, да. Ще е много интересно. И като станах брокер, и тогава вече имах удоволствие да имам уникални ментори. Да. И благодарение на тия ментори аз натрупах такива умения, в които аз смятам, че мога да се адаптирам във всяка една професионална среда вече. И факт, най-вероятно ще има неща, които са ми трудни. Вижте сега, мозъчен хирург няма да стане лесно, защото там ще трябва някакви хора да ми се доверяват да им режа мозъците. Обаче да речем всички други неща, които ни изискват така специална квалификация. Аз съм сигурен, че единственото, което ще ме раздели от успеха, е броя опити, които трябва да направя, да могат да се случат нещата. Защото аз имам един приятел, той е един от най-добрите търговци за мен в България, който казва, когато клиент ми каже не, аз не го разбирам. Продължавам към следващия. И така той ми казва не, окей, и следващия, и следващия. Докато, примерно, повечето го приемат лично, чувстват се зле от това. Това е само в началото. Аз съм го видял през всички тия години. Всеки брокер първата една година, година и половина почва да приема, приема лично нещата. След това всичко се променя и той осъзнава, че просто трябва да бъде next. Преди известно време ми се наложи да... Защото аз, нали, работя в София като брокер. В другите градове разчитам на колеги като тебе, с които имам контакт. Не си ми пращал препоръка, не знам. Не съм, да. Просто в другите градове разчитам на колеги. И тогава ти звъннах за Пловдив, обаче ти каза, че найеми не работи, да, защото контакта имаше нужда от найеми. Ако в момента видеото го гледа някой брокер, който няма опит, така, според тебе, полезно ли му е да почне да работи от найеми или направо да скача на дълбокото? Виж, аз имам особено мнение за хората, които са работили найеми. Имал съм в екипа си между бабе, бая хора съм имал всъщност. И в момента още работят. Такива, които са били примерно 2, 3, 4 години найеми, менеджер, отдел найеми, някакви такива глупости. И идват и няма нищо общо. Мисля, те все едно почват от нулата. Единството, което знаят, ЕПК-то и панела, че е ЕПК и панел. И са малко по-отракани в срещи с клиенти. That's all. Но това всеки средностатистически човек, да, го има. Мисля, е сега фана човек, който не се занимава нито с найеми, нито с продажби, но е отракан и просто му върви комуникацията с хора. Да почна наравно с човека, който е бил 4 години найеми, съм сигурен, да, че един ще, това без найемите ще е по-добре. Защото в найеми...
А? Не е обременен от бизнеса. Не е обременен от бизнеса и това, че 4 години ще работи на найем, изобщо не е фактор, даже е минус. Наймите са тотално различен бизнес и е хамалска селска работа. Развеждаш хора, повечето случаи се случва даже с набирателни обяви. Повечето брокери, които са дали при мен, единството, което са свикнали да лъжат. И аз те първо трябва да ги уча как да водят морален начин на бизнес. И той не знае как да си набере клиент без набирателка. Разбираш ли? И да. То става един голям филм там. Тъжна история. Тъжна история, така че ако някой иска да се развива в недвижимите имоти, единствения и реален бизнес е продажби в България. Наймите също си изкарват пари. Има доста агенции, които правят пари от найми и то доста сериозни пари. Но са, лежат на принципа на лъженето предимно. И нищо не мога да се развиеш там и нищо не мога да научиш, защото казусите, които срещаш, са никакви. Единството, което правиш е депозит, договор за найем. Депозит, договор за найем. That's all. Да. Нищо повече. Тоест ти и 25 години да го работиш, ти ще правиш едно и също. Ало да ви предложа едно имоче, добре огледче, айде депозит, договор за найем. Да. Никакъв казус, никаква ситуация. Никаква градация. Никаква градация, парцели, ново строителство, търговски обекти. Нали, сега да разширявам колко неща мога да направиш продажбите. Да. И това е. Не ми харесва този бизнес. Питах те, нали, защото според някои колеги това е добра основа. Никаква основа не е. Според мен е един до някъде негатив. Защото, примерно, аз в момента имам клиенти, защото за 2 години... Единственото позитивно е това, което ти каза. Клиенти, които можеш... Нали, почва с някаква сфера на влияние, защото хората, които не са в този бизнес или примерно идват от Перник или от някъде, или те от първо да си изгражда сфера на влияние в София, това е най-трудното нещо. Нали, един брокер да тръгва, ако е на 35-ти е работил и е живял в София, е много по-лесно да почне и да стане брокер да почне през деку, отколкото човек, който сега, като аз, както дойдех на 19-20 в София, никога не познах. Нали, това е много трудно. Затова найемите единственото позитивно може би, е това, че имаш някакви клиенти, но и това не е кой знае какво, защото това се преодолява. Имах една брокерка с 7 такива тефтера с контакти. Повече от 2 клиента не излезах там. Звъняги, прозвъняги, какво ли не им предлага? Нищо, брат. Да. Нищо. Виж сега, той клиент като си е в найемите, аз сега ще го кажа примерно от моето портфолио. Да речем, аз имам няколко стотин имота под найем, хората, които се обръщат само към мене. Защото аз съм работил 2 години активно това нещо. И сега, примерно, като ми звънне сега, на мене ми е гузно да му кажа, примерно, абе вече тая комисионна ми е смешна, не ми се занимава с теб. Не, бе, аз просто я навивах, примерно, казах на тази жена да ги навива да продават или да купуват. Нали, стига сте не имали, време е да купите. Да. Разбираш ли? Но нищо. Мисля, нищо не се случи, разбираш ли? Да. И примерно оттам наистина няма много продавачи, обаче за мен това е негатива, че тия хора после те разсейват от основната ти работа, в която се фокусираш. Да. Защото сега найема за мен си е разсейване. Както да се върнем още по-напред в разговора, в който говорихме, нали, ако искаш от търговец да станеш ментор на търговци, ти трябва спреш да бъдеш търговец, за да може да бъдеш фултайм ментор. Да. Да. И по същия начин е и с продажбите, и с найемите. Затова нали, го зачекнах това нещо, понеже ти каза, нали, брокера при мене, той има 5-те кръга на ада. Той има обучение, след обучението вече преценяме дали ще почне да работи. Що са всички тия филтри? Защото всеки един от тия хора, които почва при тебе, той е Митко Калайджиев, той отива и представя тебе, твоето лице. Ако той се усерял, сразу се ти, защото си допуснал такъв човек да работи за тебе. И всеки знае, че като работи с екип, екипът е толкова силен, колкото е най-слабото звено в екипа му. Защото нали, той като се издъне, всички ще бъдат приравнени. Примерно ще кажат, да, ние възнаем вас. Вече ви разбрахме. Абсолютно. И от тази гледна точка, затова го, в смисъл го поставям този въпрос. Чужбина, знаеш ли, че хората се редят на опашка да станат брокери? Молят се на агенците да ги вземат и агенците не ги взимат, защото има квота. Не мога да взема всеки. Обаче има и бариери, които трябва да преодолееш професионално. Да, трябва примерно да учиш не знам с колко време. Трябва да си асистент на брокер не знам с колко време. Просто тук това, нали, да го смениме този чип и да хората да повярват, че брокерите сме наистина професионалисти и че не всеки става брокер, както бакшиш. Да, да. Нали, това е много, много дълъг процес. Аз лично за себе си съм си го започнал. Да. И всеки ако почва го прави по този начин,
е възможно да се случат нещата. То си е път, просто аз се върви. Mm-hmm. За това, което каза в чужбина за България, защото чета в много групи колеги как казват, нали, трябва някаква регулация на бизнеса, държавата да направи, така и така. Да, говорим. Какво е твоето мнение по това? Ми нищо. Тия пичове на СНИ след 26 години отново внесоха законопроекта в най-правилния момент. Когато правителството падна. Да, да. Е страхотно решение. Да. И ти правиш нещо толкова години и толкова ли не мога да изчакаш още 3 месеца или 4 месеца и така ли не, че 3-4 пъти си го внася този законопроект. Те си ти го връщали, защото там комисията намира нещо, че не е окей. Okay. Да. И ти баш когато падна правителството го внасяш. Е, какво очакваш да се случи, въртле? Кое по-напред в момента е по-важно? Бюджета, определението на ново правителство, ти къде си с този закон за недвижими имоти, който никога до сега не е подписван и никой не му обръща внимание. Това е все едно в момента да тръгнем да променяме закона за пръскането на хлебарки. Мисля, кой го интересува това, братле, да, в момента? Да. На дневен ред има 200 други неща. Енергийни кризи, политически кризи, на бюджета за 2023-та има сумати неща, които трябва да се решат днес. Договори за газ, не знам. И проблема с регулацията на обявите. И то влиза, братле, да внася законопроекта, когато нямаме правителство. Така че, моето мнение е, че ЕВОЛА, нали, аз са не ги съда, ЕВОЛА, че правят нещо. Все пак те са единствената организация, която нещо се опитва да направи, да. Но поне да го, не знам, мисъл, като влагате толкова време, енергия, 20 и нещо години се опитвате да направите нещо, поне го направите като хората накрая да му еба това. Да, да. Защото и аз го искам, всеки го иска, би трябвало. Всеки да го иска, да има някакъв стандарт, да има да се плаща за някакво образование, да се проверява това нещо, някаква комисия, дали този човек е минал някакво базово образование, да има, да дигнем имиджа. Аз го искам, но трябва да стане по малко мислене, смисъл. Да. Не знам с образование дали стане. Аз преди време работих с едно момче, което беше учило за брокер. Аз от него разбрах, че в България има университети, в които можеш да учиш за брокер. Има едно училище, две училища с паралелки. Три годишен, четири годишен, нещо такова. И има в УНСС брокер нещо, имаше нещо. Обаче, според мене, знанията, с които излизаш от там... А няма значение. Пак е нещо. Ама, те в момента започват да дават им един телефон и им казват звъни е тук този списък. Да. Това по-добре ли? Това е ужасно. Обаче, за мен е правилният начин. Примерно минаваш един курс 3-6 месеца, в който се запознаваш с специфики на недвижимите имоти. Не е лошо. Грубо. След това обаче, задължително ставаш минимум примерно година, година и половина. Ти си асистент на някой, който примерно има не знам си какъв опит, да можеш да черпиш от неговия опит. И след това почне да работиш. Защото казвам ти го като човек, който в момента завършва право. Значи, аз в момента, ако изляза съзнанието от университета, хлебарка. В смисъл, ще му премажат някъде. То не само, че ще премажат и ще звъниш за всеки клиент на някой. Ало, да. Абе, тук какво да направя сега, че... Да, да, не знам къде съм. Аз трябва да отида, примерно, активно да го практикувам, примерно 2-3 години, за да мога да изляза с някакво самочувствие, че аз имам решение за казусите. А тук си говорим за хора, които, примерно, до вчера са били... Аз такива ги гледам доста. До вчера са били фитнес треньори. Аз го гледам един ден във фитнеса, обяснява там на някаква леля как да прави някакво упражнение. На следващия ден го гледам с вратовръзка, риза и вече е брокер. Да. И е много добър брокер на всичкото отгоре. И си викам, бе, той не беше ли от залата? И го гледам снимките и го зумвам, викам, той е. И бариерата, нали, тя няма, никаква е. И с Кристина от имотека точно това си говорихме, нали, че да станеш брокер не е лесно. Обаче има много хора, които преминават през професията за 2, за 3, за 6 месеца, които уронват тотално престижа. Прецакват да, престижа и хората нямат доверие, което нали е напълно... Найемите също са огромен фактор. В найемите по-скоро мненията за брокерите идва от найемите, отколкото от продажбите. Защото там работят студентчета, олигофрени, които за по един месец септември почват брокери, нещо да вземат да обързината, някакви 1000-2000 обързината, нещо да го правят лятото. Се дават и телефона за звънната, едни набирателки и то повечето хора в България нямат възможност, нали, между 18 и 26-7-8 годишна възраст и нямаш възможност да купиш имот. И активното население в тия години предимно нема имоти и се сблъсква първо с брокерите в найми. И оттам идва предразсъдъка в последствие, че всички брокери са олигофрени, защото ти между 18 и 26 си видел каква лайнарщина е в найемите. Да, срещнал си 7 олигофрени, които сте излагали 27 пъти.
И после на 30, като тръгнеш да купуваш, какво да мислиш за брокерите? И като дойде олигофрения, ти го мразиш вече. Да. Без да го познаваш, да. Ти си го мразиш. Това е причината, защото просто повечето хора в България първо не имат и са минали през ситото на мелачката на изродите. Да. И след това, като дойдат при нас, не че в продажбите няма олигофрени брокери, но са сравнително по-малко. Сравнително. Според мен в найемите проблема до някъде идва и от културата на клиента. Защото клиента, нали, ти като имаш проблем с колата, да речем, ти я караш сервиза си. Ако обаче не е сервизна, търсиш добър майстор, който ти да разреши конкретния проблем. Имаш проблем, примерно, с зъбите си, търсиш препоръчен зъболекар. Ти не отваряш, примерно, списъка с зъболекар, ти я кажеш Майя. Харесва ми как звучи, отивам при нея. Ти търсиш някой доказан, нали така? Обаче аз през тия 10 години, в които преминавам през професията, през всякакви етапи, аз не съм, в смисъл, или процента на хората, които съм видял да търсят препоръчен брокер, е нищожен на фона на хората, които фащат телефона, отварят имотния портал. Ало, здрасти, за този апартамент се обаждам. И толкова му дигнат, разбираш. Ма това е нормално, бе, братле. Ти си на 18, 20, 21, 2. Мисъл, аз на времето също се търся така найми. Откъде я знам как да си търся найми? Влизам в шибаният сайт за найми, почвам да взема по оферти. Мисъл, това би трябвало да е нормалното. И защо трябва да попадаш на идиоти? В Америка, като звънеш на от 30 обяви, на колко идиота ще попаднеш поред теб? На нито един. Ти просто не се замисляш, че може да звъннеш и да си ебе путката майчина, разбираш? Да. Това е подкаст, мога да си говорим, какво си искаме. Не? Абсолютно всичко. И аз съм си го мисля така, не съм разсъждавал изобщо някой мога ме преве. Ти отиваш с като чиста дъска, табула раса, разбираш? Отиваш, звъниш на някакви обяви, то ти се ебава майката. Да. Разбираш ли? Защо пък да не си намеря брокер така? Нали затова рекламирате? Дойдах в София и един приятел, защото той ми каза, имаш един месец да живееш вкъщи. И аз и вика, за този един месец аз намериш работа и квартира. И аз, нали, първи ден излизам, търся си работа. И той вика, почни с квартирата. И аз му викам, що бе? И отваря, нали, пиша, аз тогава бюджетът ми беше 300-350 лева, някаква гарсониерка се търсех. И пиша 350 лева, гарсониера, младост, гледам, излизат ми 300 обяви. Викам, бе, това лесна работа квартирата. Ще намеря работа тогава квартира. И две седмици, нито работа, нито квартира, фащам телефона, звана първия, изключен. Звана втория, не дига. Третия не дига. Четвърти, пети, десетия, отдаден. Ама мога да ви предложа друг. Викам, аз не се обаждам за другия, бе, аз се обаждам за този. И е това нещо, 3 часа, накрая вече почна да си ги псувам откровенно. И сега, между другото, като казваш това нещо, особено за найемите, за продажбите, нали, според мен не е добро решение да влезеш в сайта и да почнеш да звъниш, поради простата причина, че там съм публикувал обявата аз съм нет от продавача и аз гоня най-добрата за продавача. Обаче за найема до някъде се припокриват нещата и то ти е като каталог и наистина трябва да можеш да си вземеш обява от там. Обаче ти не можеш. И преди време бяхме пускали сигнали до КЗП и КЗК. И те са свързали с хората, които пускат тия обяви. И те са казали, че пускат обявите с информационна цел. Да може ти като влезеш в сайта, да отвориш и да знаеш какво качество на каква цена съответства. И в това време черен квадрат. Ти нямаш полезен ход, развиеш. Полезният ти ход е като мине вечерта, качулката, да не те знаят кой си. Една черпанска градушка в офиса. И да се надяваш, че така ще промениш нещо, ама ти няма промениш нищо. Въобще не се гледам въпросите. Между другото, аз го говоря много приятно, поне за мене. Това е добре. Искаш ли да почерпиш с опит или с съвет, така да го кажа, участниците на пазара? Да речем, купувачи, продавачи и хората, които са в найемите. Някои базови съвети. Не, не искам. В моя профил в Фейсбук последните ми видеа имам лайфове, не знам как се казва. Да. Имам на тема продавачи, как да продадат имот, какви стъпки да направят. Имам на тема купувачи, как да купят имот и да се предпазят. И имам и на тема найеми, как да се предпазят. Те са по 30-40 минутни видеа, лекционни, които съм засегнал най-важните точки и всеки човек, който иска да се запознае, да влезе, да ги разгледа, в момента нито има смисъл да разтягам, нито има смисъл да обяснявам. Има достатъчно информация и в профила ми, в Инстаграм, който има 60 000 последователи, и в Фейсбук, който в момента развивам. Профилът ти в Инстаграм, той е доста по-далеч от недвижимите имоти. За мен там е лукс да те имам. Смисъл? Еми там е малко по
Защото аз, примерно, аз съм шизофреник. Да. И във Фейсбук, примерно, го използвам за работа. Инстаграм го използвам за някакви лични неща, защото баби дядовци там нямат достъп да слагат странни коментари. LinkedIn го използвам по трето предназначение, YouTube. Да, и примерно, аз виждам, примерно, че ти в, споделяш някакви такива по-скоро съвети, практики и опит, с които, нали, по-скоро да живееш добре. Еми да, може и така да е. В Инстаграм, да, не в последно защото, време. Не, те са, те, да, да кажем сега, те са твоите истина. Те не са универсални истина, да. Обаче да речем, лукса да имаш добри съвети от още една страна. Да. В Инстаграм имам достатъчно видеа на тема недвижими имоти, но в момента Фейсбука го предимно го ползвам за професионалната част и за видеа с недвижими имоти и съвети. Инстаграма е, да кажем, лайфстайл и някакви мотивационни именно, други именно. Цитати, които мен, лично мен ме кефат и ме докосват и искам да предам на хората. Но, да. Така, дай друг въпрос. Така... Разкажи ми за любимите ти инвестиции. Любимите ми инвестиции? Защото, не, ти си участник... Почивка. За недвижими имоти. Ще върна обратно тук в разговора за недвижимите имоти. Да. Почивката питам не... Питам те от гледна точка на това, че за повечето хора в България инвестиция в недвижими имоти е да го купиш, да го държиш или да го купиш, да го даваш под наем. Докато това са двата най-скучни типа инвестиция в недвижими имоти, от които имаш най-ниска печалба. Не, зависи. За мен най-висока печалба можеш да имаш, ако купиш един имот на инвестиционна цена, т.е. под пазарната, ремонтираш го, повишиш му цената, пустиш го под наем, държиш го 4-5 години и по този начин ти използваш капиталовата горница, т.е. тоя appreciation, който е на цените всяка година между 8 и 12%, в последните 6 месеца 16-18%, но това е друга тема, средно между 8 и 12% растат на година цените в миналото и ще продължат да растат по принцип в дългосрочен план. Плюс 5-6% доходност от найеми, ти имаш примерно средна доходност от 15% на година. Ти за да си я събереш тази доходност, трябва да продадеш имота в даден етап от неговата инвестиция. Така че, за да имаш максимална печалба и максимална доходност от една инвестиция, най-добрият вариант е да купуваш, ремонтираш, отдаваш под найем и продаваш след 4-5 години, като разбира се, може да ипотекираш имота и да си да ползваш парите за други инвестиции. Това е най-добрият вариант. Разбира се, е хубаво да се прави мащабно, ако искаш да забогатееш бързо за тези 4-5 години. Колкото повече имота купиш наведнъж, било то цял етаж в жилищна сграда на ново строителство или там каквото намериш като инвестиция, колкото повече имоти купиш наведнъж, толкова по-добре ще ти се получи сметката, защото когато зависиш от един наемател, имаш проблем. Тоест, колкото по-малко легла имаш, толкова по-малка... Толкова по-голям риск. Да, толкова по-голям риск и как се води това да... Диверсификация имаш да, в... В дохода, защото ако единия наем ти напусне, ти нямаш вече паричен поток и не можеш да си сплащаш кредит. Обаче, ако имаш 10-12 наемателя и двама напуснат, с другите 10 ще компенсираш, се оправиш. Така че това е най-добрият метод. А ако иначе... ти, като купиш много, го има и факта, че примерно ти ако купиш цял етаж, ти няма да купиш на редовната цена, ами те ще направят отстъпка. Разбира се, аз винаги казвам, че трябва да се купи имот на инвестиционна цена, не на пазарна. Това е винаги. Аз не купувам имоти на пазарна цена. За мен това е някакво. Аз се чувствам прецакан, ако купа имот на пазарна цена. Не мога. Хората, разреш, които гледат видеото, вече потридат ръце и търсят този имот. През колко имота минаваш, докато стигнеш до този имот? Не ги броя. Обаче не са два, нали? Не. И... Много ровене, много гледане и въпреки това, ето примерно за последните 3-4 месеца съм имал възможност да купя 5 имота. Не са... Не е някаква огромна бройка, защото просто моята... Може би да купа повече, но да, не... Моето сито е такова, че ако нямам минимум 25 000 евро горница, аз те имоти, които съм купил, 5 са за фикс енд флип, защото са старо строителство. Аз панелки, ЕПК-та и стари тухли не държа за поднаем. Купувам само ново строителство за поднаем. Да. Първо, защото има гаранции в експлоатационните срокове. Второ, защото
някак си ми е по-надежно новото строителство с всичко ново вътре сменено, а не да взема някаква инсталация на 72 години и тръбата ми се спука и наводни целия етаж. Нали? Някак си ми е по-добре да си държа имоти ново строителство под найем. А пък и майндсета на хората, които са склонни да плащат по-висок найем, сякаш е по-различен от хората, които предпочитат да живеят на панел с хлеба. Абсолютно. И разбира се, новото строителство, когато го държиш, на него цената му се повишава много повече от всички други строителства във времето. Ти споделяш мнението ми за панела. Панела, аз панела не го харесвам. Панела го ползвам само за 3-4 месеца да го фикс с тенфитна. Там... Аз имам определена стойност в главата, в която не искам да влизам в инвестиции, ако са под определена стойност. Разбира се, има доста инвеститори, които и 10 000 евро горница биха ги устроили. Да. Така че моят съвет за такива пичове, ако не правите сделки, а чакате най-добрата, по-скоро правете сделки. Тоест по-добре да направиш 5 сделки в годината на по 8 000 евро печалба, в които ще натрупаш брутален опит. На мен опит не ми трябва. Да. Аз имам си опит. Сега да си играя, да купувам и препродавам имоти само за да трупам опит, на мен това не ми харесва, разбираш. Много нерви за това. Да, не, единството, което мога спечеля е, че ще имам хубави отстъпки от бригадата, която я ползвам по-често. Да, нали? Да. Но иначе, аз имам определена база, от която не искам да мина, но съветът за по-неопитните инвеститори е да купуват и препродават по-често имоти и да влизат за сделки, които имат дори по-малка доходност. Защото ще могат да пробват подизпълнители, там проектанти, бригади или строителни компании, каквото пробват и да видят как се продава имот, как се купува, адвокати, нотариуси. Нали, това е един цял процес, който ти трябва да го преминеш и да видиш за 5-6 месеца дали ще се справиш да го купиш, да го ремонтираш, да го препродадеш, да изкараш някакви пари. И ако не си почнал играта, а само я мислиш на теория, никога няма да почнеш. Е, ти не ли почнеш... За това, което каза. Аз за това и пиша книга в момента. В края на годината ще издам. За та книга, аз съм сигурен, че няма... 8 000 лева на час? Проучвам. Чакаме. Но още нямам заглавие. Проучвам. Чакаме, защото... Значи, ще я прочита. Проучвам как да... И ако не почнам правя по 8 000, ще съм много тъжен. Правя някакви проучвания. Не мога да измислим. Както и да е. Въпросът е, че тази книга заслужава хубаво заглавие, тъй като е мега подробна и е, може би, единствената книга в България, която има толкова много информация набъкана. Аз не съм от тия американско-български автори, които преразказват и правят някакви бошва в муабети и разтягат 300 страници на шрифт 18, за да могат да се разтегли и вътре да има три полезни неща. Аз като пиша книга, я пълна с брутално много информация и не искам да бъде посредствена. Този път ще я пусна на много по-ниска цена от първата ми и ще е достъпна, за да мога... Тук идеята ми е не да изкарам пари или да си оценя труда, защото ако трябва да си оценя труда, трябва тази книга да струва 70 лева. Но, за да не дразна хората и за да мога да достигна до повече хора, ще я пусна сигурно нещо средно между 18-20 лева, за да може повече хора да се научат как да правят пари. Защото аз искам, искрено искам, едни 5000, 10 000 човека ми прочитат тази книга, 1000 да почват да инвестират в имоти, да почват да правят пари, да заразят други хора и да почват да вярват, че имотите са, може би, в България особено, едно от малкото неща, които могат да ги извадят от тинята. Един от пътищата, по които могат да тръгнеш, ако искаш да подобриш стандарта си на живот, без да влагаш 10 години в университет. Аз не знам кои са другите пътища. IT, собствен бизнес, Всички пътища, в които се... В смисъл, всяка една професия, според мен, има много хляб в нея. Стига да си отдаден и да я работиш със сърце. Ма съгласен съм, ама мога стигнеш... Мисля, тая професия мога ти е основният доход, но ти за да забогатееш истински, трябва пак да инвестираш имоти. Мисля, аз нямам против, не искам хората да зарежат всичко и да правят само сделки с имоти. Да. Ако в даден момент мога си го позволят и станат такъв мащаб техните сделки, сигурно ще станат и само инвеститори в имоти. Както, примерно, Гран Кардон, моят любимец. Но преди това, окей, бачкай си в някаква професия, имай си там 3-4 хиляди доход, който да ти позволява да купуваш имоти с кредит, да правиш операции и така нататък. Но ти задължително трябва да инвестираш в имоти. Иначе с тия 3 хиляди, какво ще направиш? Дай да ги сметнем. Колко ще спестиш и как ще забогатееш? Инфлацията ще прецака тотално още на първата година.
Защото един клиент ме пита, нали, вика, аз вече 2 години изчаквам, но май не е добре да чакам, вика, защото парите, които спестявам, вика, те не компенсират ръста в цените дори. Ма то нищо не компенсира. И аз му казвам, нали... Спестяване. Това спестяване е хубаво да мога да го правиш, но спестяването и държането на парите е най-тъпото нещо, което мога да правиш. Според тебе, кое е по-добре? Да речем, като си на 20 години, ти задължително трябва да поживееш под найем, да може да си натрупаш някакъв опит. В смисъл, от начина, по който ще структурирам изречението, разбираш, аз... Да, знам на къде биеш, сега ще кажа кое е по-добре. Ако бързаш за някакъв... Ако един млад човек има добър доход, да. Примерно излезнал IT специалист. Да. IT специалистите не може да се наживеете до 40. Да. Познавам ги на по 36, 7, 8 идват, има 10 000 доход и няма нито един лев самоучастие. Тоест, този човек никога няма да има самоучастие, да. Ако продължава да живее по този начин. Почивка. Да, те си купуват техники, посяват някакви неща, се носят кашони вкъщи. Те посяват, се зариват с някакви неща, които не им трябва, но просто си купуват, защото знаят, че на 5 часа пак ще има дезбон, да. Разбираш? Да. Но дори да найти нещо, имаш някаква професия добра, получаваш стабилен доход. Примерно за млад човек на 21-2, стабилен доход според мен е поне 2500. В смисъл, колко сега, за какво да ти е повече? В смисъл, с тия 2500, това, което може да направиш, е house hacking. Това е една шибана американска система, която е супер яка и може да се приложи в България. Да си купиш имот, който да го разделиш така, че ти да живееш в едната част, другата да пуснеш наематели и това да ти помага за изплащането на имота. Да. Ти си живееш в едностайното апартамент, което си усвоил, преди купуваш 300. Да. Едната спална си я правиш едностайен апартамент, да. За себе си с баня, столетна, другата част го правиш двустайен апартамент. Двустайния го отдаваш под найем за 700 лева, ти си живееш едностайния, ти си шибан студент на 20 години, нямаш жена, нямаш нищо, мога само да наебеш нещо един път в месец, ако ти върже, ама не е сигурно. И може да вземеш една котка там да се гушкате. Въпросът е, че ти за 3, 4, 5, 6 години той мога да изплатиш с твоята заплата, плюс найема, да изплатиш много бързо тази инвестиция и с 4-5 години, когато си на 27, вече да имаш 150 хиляди евро джоба. Които може да ги използваш. Които вече мога да правиш, каквото си искаш. Да, да. Така че това е най-добрият съвет, който мога да дам на 20 годишен. Аз не го знаех, когато бях на 20, не го направих. И сигурно съм изгубил, сигурно не съм изгубил. Късно ти. Аз мисля, че вкъщи няма да се зарадват, ако разцепиш къщата и поканеш чужди хора. А, не, на мен са в момента. Аз това си го представях. Първо да кажа вкъщи на жена ми. Аз почти цял живот съм живял под най-ми, продължавам да живея под най, въпреки че имам възможност да си купя имот. Аз имам имоти мои, но са инвестиционни. Някакси нямам нуждата да набивам едни... Аз искам да живея на къща, в момента гледам някакви къщи, нали, 400 000 евро да набия в къща. Мога да си го позволя, но някакси тия пари искам да ги използвам. Да, стърпям се, радови смисъл. Искам, си да. Кажа, за това ли е работива? Искам е така да си шибна тази къща, да си легне, не знам, че е моя и да не се взима. Да. И също време вътрешно брокер ми казва, братле, използвай парите за инвестиции, отвоявай ги, отворяй го, трябва ги, няма смисъл да ги набиваш. Вземи си някаква къща под найем. Нали? Постоянна битка има в мен. Да. На човек, който иска да си угоди, като нормален човек. Да. И имам изкарал съм, работил съм. Искам да си направя кеве, бал съм го. Искам една хубава къща си построя или да купа. Да. Но инвеститора в мен казва, не бе, Митка, не се занимай, това е пълната потия, няма никакъв смисъл. След 10 години. И си примерно под найем 2500 плаща на къща, тия чрез 1000 евро ги инвестира в имоти и примерно след 10 години, ако имаш настрана 1 милион евро, не знаеш какво ги правиш, купи си къща за 400 000 евро. Но в момента няма смисъл. И това е постоянно разкъсване, разбираш? И за момента не съм си купил къща. Еми, виж сега. Инвеститора на наделява. Каза, че ще пропуснеш да дадеш съвет, обаче за мен това е един много добър съвет. Смисъл, съвкупност от съвети, които бяха насочени към купувачите. Защото, нали, в България битува мита, особено за младите хора, купи си имот, да може да го изплатиш по-бързо. И аз имам такъв опит с клиенти, който, нали, човек на 20 години търси тристаен апартамент, обаче не да го разделя, да го споделя с някой да живее. Ами той създава предпоставки да изглежда като надежден субект, да могат почне жените да искат да му раждат деца. Развеш? И той вече има имот, има такова и вече всяка жена ще иска да му роди по няколко деца. И тоест проектоплан за следващите 6 години, в които не се знае какво ще се случи. Ти искаш да натресеш избора си на човека, с който ще живееш, примерно, без значение да той го иска. Аз виждам хора, които нямат гаджет даже и си викат, аз ще купа тристане, защото след време, като си намера жена, може да имаме деца. Може. И чакай малко, брат, това е след 8 години, ти си дерствен още. Да. За какво ми говориш?
направи нещо разумно с тези пари. Купи си двустаен, примерно, и го изплати по-бързо. В това мое пример, хората щяха да си купат апартамент срещу гробището. Той изцяло гледаше срещу гробищата. И... парк? Това е гробищен парк, все да. Пак да не е забрана. И ние стоим в него, нали? Апартаментът като апартамент уникален. Да. Големи стаи, големи коридори, големи балкони, ниска цена, съседи от всякъде. В смисъл, имота като имот и местоположението в цялата сграда, топ оферта. Обаче тия гробища отпреди направо и аз гледам гробищата и бутам, нали, майка. Зависи, ако си некрофил, какво? Ами, не беше поне такъв осъзнат. И бутам, нали, майката, викам, сега да не кажете, викам, че брокера си мълчи, викам, и после да изляза по някакъв начин черен, викам, гробищата, видяхте ли ги? Тя казва, да, какво им има? Викам, ами, нали го купувате с перспектива да може жена ви тук, смисъл, бъдещата ви снаха, да ражда децата тук, да ги отглежда, нали? Тя да реши, иска да живее срещу гробища, да си гледа децата срещу гробища, примерно да ходи да ги бута около гробищата с количката. И тя казва, ако една жена не може да живее срещу гробищата, значи не заслужава да ми е снаха. И аз мукнах, реших да не коментирам с нея, нали, самочувствието ѝ и питах си нея. Викаме, ти какво мислиш? И той повтори думите на майка си. Ако еми, който жена, дава парите. И си викам, нали, хора, не е добро решение към този имот. В смисъл, че личното ми мнение, нали, защото аз гледам имота... Какво ги навиваш, брат? Те като искат да си го взимат, брат. Какво ги навиваш, що ги отказваш? Купиха си друг имот. Ма що ги отказваш? Защото след време ще решат да го продават и ще дойдат при мен и ще кажат, продай го този имот. И как да им кажа тогава, това нещо няма продаване. Не, го пусти. Няма продаване. Те тия всичките къде са около гробищата, никой не живее в тях. Абе, да ти кажа, не изглеждаш много заселена сградата. Абе, моля ти се. Иди, виж са, това е било при 2 години. Да. Кога е било? Ми при 2 години. Ето, гледаш и усетих те вена. Да. Иди сега виж дали е заселена. Всичко пращи, брат, да си е мама. Аз имам някакви такива мои бариери, виж където каза ти в началото, че бизнеса на брокера е отражение на брокера. Да. Еми, ма, виж, ти си свършил твоето. Да. Ти си им казал, че има. Притеснява ли ви това? Не ме притеснява. И защо трябва да ги навивам да не купа нещо, което им е харесало? Ми окей, що ми притеснява да правим сделка. Това си е личен... Само гробище беше. Ма това си е лична техна отговорност. Те искат, харесват го, не им пречи. Защо? Кой съм аз да им се бъркам в техните дела? Аз съм ги информирал. Според мен направиха много по-добра сделка. Защото аз един имот като... Възможно е, брат. Да. Просто ти казвам, че аз не бих ги отказвал за нещо такова. Ако има някакъв проблем документален или нещо, разбера, че има луд съсед горе, да ще ги откажа. Да. Но тук говорим, че това е факт. Ето и гробищата, тук сте вие. Това пречи ли ви? Не. Окей? Okay? Аз какво да направя? Мога даже да му харесва зеленината, бе, братле, че никога няма да се застрои нищо. Има такива хора. Е, виж, след този разговор, даже аз почна да правя повече сделки. Защото ще намеря някои неща за себе си. В смисъл да не съм толкова да натрапвам себе си понякога. Много ясно. Защо трябва да натрапваш себе си? Защото аз като вляза в един имот и гледам имота и повечето хора се представят... Ти с купувачи ли работиш ли предимно или с продавачи? С купувачи и с продавачи. Нямам и с две страни. И ако продаваш то имот, какво ще правиш? Е, ако продавам имот, ще намеря причина да го продавам на някой. В смисъл тогава вече съм от другата страна. Ще трябва да някак си да компенсирам недостатъка с плюсовете. И какъв е плюса? Дай сега да видим какви плюсове мога да има такъв имот. Смисъл, имота като имот си беше супер. Освен размера му, среден, вътрешен, южен. Сигурно смисъл... и цената му е била добра. Цената му беше много добра. Добре, и беше какво 20, друго е плюс? 20%. 20% надолу. Демек днес мога да го продадеш с 45% отгоре. Какво друго? Да. Нищо. Нищо. Хубавото е, че няма застрои никога. Имаш простор, какво като е... Това са предразсъдъци. Гробище, парк е. Какво като има гробище долу, брат? В смисъл, знаеш, тихи съседи. Их, ми да. Може си дигаш шум, никой няма ти кае нищо. Да, те са приключили. И примерно аз като вляза в един имот и винаги повечето хора гледат къде ще им дивана, къде ще имаме това. Пък аз мисля как да го продам после. И нашия имот, като го избирах, който живеем в момента, по същия начин, влязах в имота чакай, и аз мисля... това няма нищо лошо за себе си, като купуваш имот, да мислиш как утре ще го препродадеш и дали ще имаш горица или ще загубиш пари. Това е съвсем нормално. Но за хората, които купуват нещо дългосрочно, с цел живеене или такова, нали, те не са дошли с задачата нещо искам да ми купиш имот, който след около години поеме да го препродам с 20% горница. Ако е такава задачата, да, ходи мисли. Като е. Нещо искам имот, който е за лично ползване,
да има еди какви си вътре характеристики, да е еди къде си, да еди каква е цената, харесва ли? Да, харесва, но устройваме, заповядай. Може. Не знам, аз тук наистина много личното ми не ми позволява да го направя това нещо. Кое? Вътрешното ми аз. Ма кое? Ти какво правиш лошо за тях? Нищо. Ти, те са ти казали какво искат, ти им го показваш, те го харесват и го купуват. Какво има аз, да... Аз си представям как няма мога продат се това, разбираш? Ма как няма мога го продат? Даже сега той има откъм ми го разказваш с гробища. Ако аз бях тогава и ми беше казал, че има такъв имот, ще я го купа, шо ме с 20% надолу. И сега, днешна дата, 2022, септември месец, ще я го продам с подобрението, ще я да го завърша до ключ, защото сигурно е бил на шпаковка и за маска. Да. Ето, виждаш как ги знам нещата. Ще го завърша до ключ и днес ще я го продам с 45 000 евро горница поне. Те го търсиха за лично ползване. Аз... Няма значение. Аз ти казвам, че ето аз виждам дори в този имот потенциал, че може да си скарат той. Виж, ти ми разсъждаваш като брокер-онър. Да. Аз се разсъждавам като брокер. И виж сблъсъка между двете, такова смисъл. Аз имам моите си бариери. Не. Защото нали, всеки търговец има някакви бариери, които му пречат да правят повече и повече сделки. И примерно, виж моите бариери, аз поставям в обувките на клиента явно прекалено много. Не. Другото, защото той го търси за собствено и аз си представям как този човек наистина ще натресе някаква жена вътре и тя ще трябва да живее срещу гробища. Абе, явно имам някакво психологично отклонение. Ти си чисто отврат. Да. Ти мислиш за някаква бъдеща свекърва, която може и да не дойде. Не, защото... тя свекървата на лична снахата е няма. Така да е, снахата, извинявам се. Аз много ги бъркам. Тия, да. Ти мислиш за някаква бъдеща снаха, за някакъв човек, който е маминчо и повтаря думите на майка си, да. И аз ще го разсъждавам, нали той някога ще си намери жена, която да хареса този апартамент. Къде отиде, бе, брат? Ти обслужваш снахата, която няма, бе, брат. Разбираш? Аз ти казвам, аз имам психично отклонение. Аз не мога повярвам. Клиентите са пред тебе, тия, които купуват, ти мислиш за снахата, която не съществува. И не стига, че я мисля. Жале. Да, вече е ожалена в моята мисъл. Нека продължим с мълчание към следващите въпроси, защото... Аз между другото използвах само един от въпросите, които съм написал, защото... Ние си казахме, че е фристайл разговор. Да, фристайл. За мен това е най-добрият разговор. Обаче имах някакви такива базови, опорни въпроси. Имаш ли някой интересен? Ако не ми тръгне. Ако не си тръгне. Смей винаги тръгва, братле, защото аз съм предразполагам. Да, нямах ли интересни въпроси? Нямаше нито един. Висок от тия. Не, затвори го това нещо. Сега седи за такова, за да изглеждаш професионално. Току-що... Само се затвори, между другото. Не знам как да направи това нещо. Оператора вече те знае, не защо така правиш. Оператора някой път спи. Него не искам да коментирам. Единия път седнал е тук на този стол и ние си говорим с госта и аз виждам как той спи на стола. А хърка ли? Не, културен е. Културен. И си викам, ако решим сега да свършим видеото, сега ти виждам, че се отекчаваш вече от разговора. След 10 минути ще отекча напълно, така че имаш още 9 минути и 35 секунди. И си викам, ако госта е сега, свършат тия 9 минути и 30 секунди, какво правя? В смисъл трябва да му кажа, Симоне, стане, братле. Така че, малко лични въпроси бях отделил. Тия, които те задавах в началото. В смисъл за спорта и за храната главно. За работа много ми хареса, смисъл съветите, които дари към купувачите, защото до сега двама от гостите ми са били брокери, обаче такъв добър съвет към човек, който е в началото на своя живот, не са давали. Така че затова ти благодаря за мен. Това е един от вариантите. Мога човек да прави чета, като... Аз като чета една книга, има много хора, които примерно взимат книгата и искат тая книга да им оправи живота. А аз искам от тая книга да фана една добра мисъл. И в случая, в този подкаст, всеки, който ни е отделил толкова време, ако е чул съветите, които бяха насочени към човека, който е на 18, на 20 години, на 25, 27, той е много напреде вече в начина, по който той може да стартира. В смисъл има още една гледна точка, различна, от хора, които съжаляват, примерно, че не са успели по такъв начин да завъртят колелото за себе си. Защото, нали, да речем, ние не може да се върнем на 20. Това са прекалено много години назад. Искам и да се връщам. Много си ми е добре. И аз съм така, съгласен съм. Ти си баща. Ако искаш да завършим с това нещо,
Грант Кардон, понеже каза, че ти е любим. Любим ме. В една от неговите книги бях чел... любимата ми книга на Грант Кардон, между другото, е 10 по. Защото да. Там човек е казал, нали, ако не стане с 5 разговора, стане с 50, ако не стане с 50, стане с 500. Ако не стане с 500, нали, по 10, по 10, по 10 нещата се случат. Не знам в коя от неговите книги бях чел, където пътува с самолет с дъщеря си. И дъщеря му казва, тати, искам бисквитка. И той е погледнал, нали, казал, добре. И тя го бутнала и му казала, тати, аз наистина искам бисквитка. И той е казал, нали, окей. И полето се продължава, ай, тя трети път. Тати, ще ми поискаш ли бисквитка? И той е погледнал, казвам, аз не искам бисквитка. Ако ти искаш бисквитка, нали, поискай си ти бисквитка. И детето като дете, срам го. От кой да поискам бисквитка? И той казва, цял самолет хора, все един ще има бисквитка, не сещаш. И детето казал, ама чуди се, нали, колебая се, той, нали, посочил и стюардесата и казал, аз на твое място бих пробвал, бих почнал от оная какичка, не, да, от нея бих потърсил бисквитка. И детето го погледнал и му казал, ама тате, мене ме срам, ще ме поискаш ли ти? А, не, аз не искам бисквитка. Ти искаш бисквитка. И като баща, и аз съм баща на момиче, като родител, всеки родител иска да направи детето си да върви, примерно, по път, в който то се спести част от грешките ти и в същото време да използва опита ти. Да. И бях видял едно видео, в което ти разказваш за дъщеря ти, как, примерно, ти си обяснява, че трябва, примерно, на това момиче косата е било различно, не знам с кого, то ти казал, аз грозна ли съм? Да. Където само това разправя. Къде се намират най-ценните хора в живота, в ежедневието ни? Колко време остава за тях и наистина колко лесно се получават нещата с децата? Ох. Аз остава... Медиана Ангел. Ще бъда 5 дни и ще съм в червено. Та тема е... Да, дълга ще гледам да се съкрата максимално. Аз отделям много време за семейството и за децата си, защото така е редно и така го чувствам и така го искам, тъй като детето ми живее в Пловдив при майка си, аз съм в София и в дните, в които съм с детето, съм с детето. Аз я взимам, в момента все още тя е на градина, за мой късмет, следващите 2 години все още ще мога да взимам от четвъртък до неделя, после като почне училище, не знам какво ще правим, сигурно ще е повече при мене в ваканците, но аз я взимам от четвъртък до неделя и разбира се, понякога взимам за повече дни, казвам на майката, искам този път да взема за 20 дни, ние нямаме проблеми с това, тя ми я дава. И аз гледам да съм, аз нищо не правя през това време, мисля, не работя, не дигам телефон, не, нищо не правя. Мисля, аз в тия 4 дни съм там и приключва филма. Мисля, не съм, аз не съм глабен човек, който сега... Взимаш тука... ги на 100%. На 100%. На, да, на, тук сега много важно обаждане. Колко път е важно, бе, брат? Мисля, ако не е за 1 милион евро, значи не е важно. Мисля, все ще мога да изчека. Да. Нали, до понеделник. И то не е 1 милион да е неговата сделка, 1 милион да е твоята сделка. Да, да, 1 милион чисто за мене. Да, мисля, да, не е 1 милион. 1 милион чисто за мене. Ако да. Е, днеска мога да изкарам 1 милион, сигурно ще дигна телефона. Да. Но всичко... Чак па толкова сега, днеска е четвъртък до понеделник, дори сделка за 1 милион няма да стане за 3 дена, така че може да изчака и тя. Така че това, което правя аз е да отделям максимално качествено внимание, когато съм за детето и не правя нищо друго. Това за родителството е... Аз имам един проект, който не мога да завърша, няма време. За родителство много съм се интересувал по темата, много съм се срещал с специалисти, много интервюта съм правил, много въпроси съм задавал. Много съм учил, много съм чел за родителство. Има два проблема. Има един тип хора като мене, които са мега вглъбени и прекаляват, защото в мега четенето и в мега вглъбеността да си най-перфектният родител, да, си изкривяваш толкова, че почваш па да ставаш еква майка орлица, да всичко да е перфектно, почваш да ставаш много взискателен и към себе си, и към детето, и става някакво напрежение и тогава не е родителство, не е приятелство, не е забавление, не е удоволствие, а е някакво напрежение и умора. Нали, това е едната гледна точка. Другата гледна точка е тотално безхаберие. Па, не, са, е голема работа, там да... То ще се оправя, какво толкова?
Нали? Това е вече под другата крайност. Нали? В България присъстват тия две крайности. Да. Среда почти не виждам. Детето пи колко е хамбургери, пуши цигара на три. Да, бе, там. Да. Голема работа е. Лега, да. Чак горделиво, нали, повечето, за съжаление, да, не са тия, които са в глобените. И, защото тия поне са чели, наистина мислят нещо. Анархистите са горделивите. Тия другите са повечето, за съжаление, масата от хора, които, па, голема праца, даже такъв горделиво заявява пороците на детето, които е прехвърля. То, моето си ляга към 2, става в 12, на колко години е? На 5. Викам, чакай малко. Това тинейджър на 14, примерно, да го прави. И пак не е окей. Пак не е окей, но ние сме го правили, нали? Случва се, нали? Петък да си играш игри до 3 през нощта, да станеш в 12-1, случва се. Ма дете на 5, ти да с гордост да заявяш, че ти лягава в 20, в 11 и такова, нали? Малко имаш сериозни проблеми като родител. Да. Така че някъде в средата, между това да не си прекалено вглъбен и такова, и трябва човек да е информиран, трябва да има правилния партньор, на мен Красимира ми помогна много, аз на нея също, защото когато човек не може да се види отстрани кафе и като го види в другия и почва да си вика, боже, аз такъв идиот ли съм, брат? И примерно аз на Красимира се ми правила много забележки, че тя примерно, не, любимата ѝ дума беше не, да, на детето, нали? Викам, брат, с това не, мога толкова неща да направиш с това дете, че не мога да си представиш, нали? Аз постоянно ми правих забележка, като почва да прави не за най-малкото, нали? Не могаше да. Това е само някакво куче, постоянно му правиш не точно забрави, за какво си му се скарал, братле. По-добре ще почва да прави напук даже, разбираш. Това е друга тема. Според мен всяка майка е така. Да, ние сме по-отпуснатите родители, отколкото те. Но можем да й помогнем да не са чак толкова. Да, да. От друга гледна точка пак, аз, защото, примерно, аз с Дани ми помогна, защото аз, Дани е момче, приемам го като мое дете, обаче не е баш мое дете и някак си не, като повече като приятел го приемам. И с него съм по-отпуснат и съм по-истински баща, даже отколкото с моето дете. И той пък ми помогна да видя, че аз мога да съм готин баща и приятел и всичко, без да съм вглъбена майка орлица, защото приемам Лилиан... Дърво перфекционист, защото Лилиан, като я виждам по-рядко, при най-малкото изкашляне, при най-малкото нещо, аз се побърквах и не знаех какво да направя, такъв да, като утра, защото просто не си свикнал, не живееш това, дете постоянно, не си минал 20 болести с него, не си минал 30 пъти през нощта да се разреве, не си минал тия неща и се случват рядко, и като ми се случват рядко, аз реагирам много да, тежко. Емоционално. И емоционално, и това по този начин плаша па детето и то става едно мазало, една лавина. И последната една година, обжето, настроих центъра и станах готин баща. Преди това си мислих, че съм много готин баща, защото обръщах аз през цялото време съм обръщал адски много внимание на децата си. Просто преди го обръщах така, че може би бях по-вреден, отколкото помагах. В момента съм по-готин, по-отпуснат, не толкова глобен, по-даващ свобода, по-свобода смисъла на това да се изяви детето, да пробва да сгреши, да не съм толкова критичен, да не изземам функцията на детето, да не го правя вместо него. Да, нали, гледам да направя смели, щастливи, отговорни деца, усмихнати. Позволявам ми да се лигават, позволявам ми да си правят някакви детски неща, да си направят глупостите понякога. Чутте си деца се пак. Мисля да бъда деца, така че да, човек трябва да еволира. Еми, благодаря ти супер много за срещата. Виждам, че 9 минути и 30 секунди наближавате, затова да с риск да минам. Ние ще ги отекчим и хората. Нали, час и 40-50 минути, колко от кой ще го изгледа? Това трябва да го раздробиш на... Час и 10 минути. Така ли? Да. Оператор така ли? Час и 10 минути. Час и 13 минути. Да. И ние, нали, може да продължим да си говорим още много, защото, нали, да навлезем в дълбочина на много разговори. Обаче, както казах, нека запалим хората. То ще стана за две тренировки слушане. Това ще трябва днеска да слушат. Нека запалим хората, защото аз, като говориш много сложни неща на някой, то го отказваш, така че да се запалят. По-добре да нахвърлям едно от ките, ако някой има да се закачи, да му стане нещо интересно, вече да влезе в дълбочина. Ай. Благодаря. Благодаря на... добре. Благодаря на всички, които останаха до края. Надявам се видеото да им било много интересно. Аз, като човек с високо его, мисля за себе си, че знам доста неща, обаче във всяко едно от сериите на подкаста научавам нови неща от всеки един мой гост. Може да са по
Едно-две неща, обаче тия едно-две неща помагат картинката за мен да става все по-пълна и все по-цялостна. И поради тая причина съм изключително доволен, че имам възможността да общувам с такива хора, защото нали, колкото повече подобни хора срещаме, толкова повече различни гледни точки имаме и толкова по-сигурни може да бъдем, че решенията, които взимаме, са правилните. Очаквайте следващата серия на подкаста.